Здравейте хора, аз съм Монисато Рекс и днес ще играем една игра Creativers. Това е една игра, която е подобна на Майнкрафт, но не е точно Майнкрафт. Различното в тази игра е, че първо ние сме прахосмукачка и можем да смучем, което е яко. Когато берем тия листа, не ни трябва ножица, за да ги берем, а направо ги засмукваме. Според мен доста яка тази игра. Това го записвам за втори път, защото ми спря докато играх, без да искам натиснах едно нещо и бяхме стигнали до тук, бяхме направили една къщичка, която не е съвсем завършена и сега мисля да я завършим. Също различното в тази игра е, че вместо един стак да ти е 60 купчета, примерно дърво, ти е 100 купчета дърво, примерно. Може да е камък или гъби, всичко може да е по стакове. Тук мисля, че стаковете са еднакви, не е като в Майнкрафт, примерно. Снежните топки могат да се събират само по 16, 16 е един стак и така, доста по-различна е. Имаме ръкавица. Също е малко по-реалистично това. И на мен доста ме харесва. Просто си разглеждах в Steam и реших да си изтегля. Защо пък да не направя защо пък да не направя една поредица. Много ми забива, но мисля, че ще се оправи. Момент, тук натиснахме нещо. Така. Мисля, че всъщност ще ни трябват листата, за да можем да си оградим нещо като градинка да стане. И може да засадим ето тези тук гъби. Има доста. Има и пещера, страхотно. Само да оберем сега гъбите. Не знам дали могат да си ядат, защото тук няма къде да ти показва дали си гладен или не си. Добре, нека сега довършим къщата. Да. Само не знам, има ли въобще такова в тази игра? Трябва да разбера, защото съм нова в тази игра и не разбирам много. Добре, ще го оставим така. И сега... Как ли се прави врата? Момент. Бъгна. Врата. Ето врата. Добре, сега ще намерим лияни или какво са това? Ето тук има... лияни. Лияни, ето. Малко лияни. Трябва ни още лияни. Ето. Почти. Момент. Сега. Q. Трябва. Това откъде се събира обаче? Ето, тук има... Това ли е или? Не знам какво е. Ще потърсим малко. Момент, само да... да не загубим къщичката, къде тя. Лаги. Гадост. Ето я. Добре, значи ние ще тръгнем напред, за да намерим лияни или каквото са това. Нали е трева? Не, това си е трева просто. Как е наредено? Ето ги. Разбрах кое са лияните. Ще съберем малко повече за всеки случай. Ако ще ни трябва за стая, ако ще правим. Мисля да е... малко бъгна. Мисля да е на няколко етажа, но ще видим.
дали ще ни стигне дървото. Може би в следващите епизоди ще продължим ще правим по-горните стаи на къщата, но първо ще започнем с първия етаж. Сега би трябвало да можем да крафтнем една врата. Готово? Имаме врата. Сега нека излезнем. И къде е в момента вратата? Къде ни е инвентарито? Ето го. Така, ето е вратата. Искаме да ще сложим тук на мястото на тревата. И време е за магията. Имаме врата. Добре, сега как се отваря? Добре, имаме врата. Тук ще сложим едно копче и ето тук. Добре. Имаме малко мед. Ще го сложим за украса. Не, няма. Да, това е мед. Така. Сега нека оградим, за да стане малко по-красиво. Хоп, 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 хоп. Някъде до тук. Това ще е нещо като двор. Ще ни огражда двора. Или тук ще ни бъде градинката. Не знам, ще видим. Скоро може да има епизоди ще може да играя по няколко човека. Може да играем с още 3, които могат да се изтеглят, но не е сигурно. Защото те може да не им хареса и така. Само така и трябва да оградим. Мисля, че ето така. Къде ми влизаш в къщата? Вижте как наперено ходи. Гледай. Дебел. Махни се от така. Дебел. Не знам дали има прозорци в тази игра, затова просто ще заградим ето така. Тук. Хоп-хоп. Тук по-скоро ще има прозорчета. Надявам се, че нищо не може да влезе от тук. Не малко светлина да влиза. Тук ще направим така. Ето така. И тук ще има едни малки прозорчета. Но още не знам как се правят прозорци. Ще трябва да разбера. И в следващия епизод сигурно ще направим прозорците на тази къща. Сега нека съберем още малко дърво. Един епизод ще е по 10 минути. Сигурно може да е по-малко. Нека само съберем дърво. Може сега да направим втория етаж, ако ни стигне времето, но не знам и как се правят стълби. Трябва да разуча. Мисля, че толкова ще стигне за онази стена. Тича се с шифта. Какво щях да кажа? Не знам. Не трябваше тук да сторим. Колко съм зле. Тук. Ето тук. Ето нещо такова трябва да има малко повече светлина. Тук мисля така само да направим. Искам да има много прозорци, за да е Мръдни се, дебил. Как ще изкараме са от теб тук? Искаш ли да те убия, сега можем да направим това. Разбира се, нямаме дърво. Може да направим факли, но не знам. Ето, готово, имаме факли. Нямаме дърво.
Нека отидем още малко да съберем. Различното е, че това дърво е запълнено отвътре, а ето това тук е празно. Което е доста хубава украса, доста е красиво, много е красиво в тази игра. Графиките са доста хубави. Има хамелеони и прасета. Оранжеви прасета. Не знаем защо. Сега ще съберем още малко. Всъщност, нека съберем малко дърво, за да си направим меч, за да побием малко така прасета оранжеви. Така. И това, което знам е, че когато убием прасетата, падат труба от тях, което е странно. Но сега ще видим. Ето, можем да го крафтнем. Само да излезнем от тук. Това е с тап. Ето. И сега... нахалник. Нахалник. Ама и те бият по доста демидж. Ето, турбичка. Супер. Това е доста хубаво обаче. Чакай сега да видим в чантата какво ни даде. Да, това съм аз. Добре, супер. Сега нека поукрасим. Мисля така. Тук може би да го направим. Ето така. Да. Сега нека съберем още малко дърво. Само да изключим това. Доста странно. Седно сме прахосмукачка и просто измукваме дървото, го вкарваме в ръката си. Доста е странно, но е интересно и забавно. Знам, че ни трябва специална ръкавица, за да събираме кобълстон или така наречения камък. И в следващия епизод ще си я направим. Сега нека съберем още малко. Така. Нека отидем, за да довършим поне едната стена. Мисля, не само една довършената, това е в момента слагам купчета, където ми падне неорганизирано нищо. За сега така ще бъде нашия дом. Надявам се да не влизат много животни и такива неща. Мисля, че няма мобове, но не съм сигурна. Може и да има. Но ще разберем през нощта. Сега нека сложим и последното дърво. Да, няма повече. Да отворим вратата. Бъгна. Да затворим. И това беше, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, напиши някой коментар какво мислите за видеото. Удари по един лайк и до скоро!